Следва рубриката ни лица и днес ви срещаме с Мис България 2015 с Марина Войкова, която добави още една титла към биографията си. Точно преди 10 дни тя се здоби и с короната от световния конкурс Мис Планет 2016 година, където беше в конкуренция с представителки от 40 страни, сред които Филипини, Малайзия, Португалия, Холандия, Китай, Сингапур, Бразилия, Шри-Ланка, Украина, Русия. Все страни с много красавици, но пък нашето момиче доказа максимата, че българките са най-красивите жени. За конкурса, за каузите, за образованието и за професионалната си реализация ще си говорим с Марина в следващите минути. Здравей, добре дошла. Здравей. Много ти отива и тази корона. Предния път беше с короната на Мис България при мен, сега с още една хубава титла, световна. Всъщност този конкурс е основан преди 20 години в Холивуд и наистина е много престижен. Тази година се проведе в Грузия. Знам, че си изкарала цяла седмица там. Разкажи ми за подготовката и за самия конкурс. Подготовката беше 2 месеца преди да замина за Грузия, като основно спортувах, защото знаех, че всяко едно от момичетата ще иска короната и ще бъде в перфектна форма. Не е лесно след 18 вече да пазиш перфектната форма. Не, аз мога форма. Да го потвърдя. Да. Така че 2 месеца преди това се готвех, тичах по 13 км на ден. Къде, в парка или в залата? Около Панчареското. Аха, още по-хубаво. На хубав изглед си тичала поне. Да, колкото до Грузия, там 6 дена беше уникално забавление. Искам да споделя, че конкуренцията беше жестока и от кадрите се вижда, че всяко едно от момичетата беше уникално красиво. Някои от тях бяха много специфични, екзотични лица, с които е много трудно да се сравнява нашата тук балканска красота. Например, малайзийката, с която бях на финал, е много различна от това, което ние сме свикнали да гледаме като европейски тип красота. И като стандарт за красота. Стандарт. Беше изключително оспорвано. Всеки ден имахме различни дефилета, имахме национални костюми, където аз представих шопска носия, имахме тур по Бански, имахме Best Talent, където аз се класирах в топ 5. Бяхме избрани всичките вече участници, и мъже, и жени. Те избраха топ 5 таланти, които да изпеят или да изпълнят по-скоро отново таланта си на гала финала. Знам, че си пяла. Да. Нещо, което... Въобще, имаш ли я тази дарба? Ходила ли си на уроци? Някаква специална подготовка? Пяла съм в училище 5 години, mm-hmm. в училищния хор, но е много различно, когато пееш соло изпълнение. Така. Няма нищо общо. И то на голяма сцена. Голяма. Знам, че акустиката също има голямо значение. Аз се доверих на Дани Милев, mm-hmm. с когото имахме точно 2 срещи, но той ми даде цялата си техника и аз просто я пренесох вкъщи и си пех по цял ден. Тропаха съседи, ядосваха се, но пък да, мен това не ме смущаваше, защото идеята ми беше наистина да... Не просто да дам всичко от себе си, защото аз това не го приемам толкова като индивидуално постижение, а по-скоро като нещо, което засяга цялата страна. Индивидуално постижение беше Мис България. Това вече е на национално ниво. Тук вече ти трябваше да представиш традициите си, културата си, поведението си, защото журито, което между другото беше 18-членно. Mm-hmm. Отново международно жури, да, предполагам. Всичките бяха, всички национални директори на страните, които преди малко mm-hmm. избори част от тях, бяха в журито. Те много наблюдаваха как ние се държим най-вече помежду си, тъй като мотото на конкурса беше United Nations. Не казвахме искаме световен мир. Тези глупави клишета бяха вън от конкурса, но ние бяхме едно цяло. За първи път работя в такава обстановка с толкова различни култури, нации. Уникално. Успя ли да създадеш по-близки контакти? Всъщност не знам как бяхте разпределени по стаите. Намери ли наистина... Приятелство е доста силна дума, но приятно познанство в Грузия. Да, аз все още поддържам контакт с една от рускините и с едно от момичетата от Африка. Mm-hmm. Трудно беше да се сближим, защото имахме прекалено много неща, които да правим, много занимания и не ни оставаше време да си поговорим, да се опознаем. Но пък да, с 2 от момичетата все още си комуникирам. Прекрасно е това. Кои са твоите подгласнички, момичетата, които все пак ти надви? Второ място отиде за малайзийката. Доколкото успях да разбера, наистина е било много спорно и разликата ни е била изключително малка. Mm-hmm. Третото място си го поделиха Грузия и Украина. Така. Да.
А всъщност изцяло журито ли решаваше или имаше зрителски вот? Не знам по какъв начин се случват нещата на този конкурс. Нямаше зрителски вот. Изцяло журито определи коя да бъде мис планета. Но това, което искам да кажа за мащаба на конкурса, той беше излъчван на живо в Грузия, като имаше изключително много медии, които го отразиха. Има предвид на световно ниво, наистина е доста добре приеман конкурс и доста сериозен. А всъщност представителките на останалите държави мисли са, както ти си мис България в своята страна, или няма такива изисквания? Имаше такова изискване. Аз за това казвам в своите интервюта, че това не се е случвало. Става въпрос за конкурс национален спечелен в страната и след това мис България да си спечели световния конкурс, без, разбира се, по никакъв начин да абсолютизирам това, което съм направила. Просто е нещо ново за нас и е много хубаво постижение. Много е хубаво и виждам, че ти си много развълнувана. Как реагира, когато разбера, че всъщност ти си победителката? И имаше ли усещане, нещо вътрешно гласче, което да ти подсказва, че точно ти ще граднеш короната? Аз имам много ниско самочувствие за себе си. Докато бях на сцената, на видеото, гледах, то ми личеше много, бях изключително притеснена, с наведена глава. Вече бях приела едва ли не това, че съм победена. Mm-hmm. Както на мис България. Просто на мен самочувствието ми не е в повече и винаги смятам, че някой е по-добър. Да, ден, но човек трябва да има реална самооценка. Тъй, че сутрин, като се погледнеш в огледалото, не си ли казваш: красива жена съм? Не се ли оценяваш? За красотата не мога. Още повече, да, след като очевидно си оценена и от на национално ниво, и на световно. За мен красотата е много относително нещо. И аз не знаех тези хора там харесват ли ме наистина като лице или не. Затова не знаех какво ще се случи наистина. Пък и тя е много специфична, много красива, моя език. На мен супер много ми хареса и защото не смятах, че това би се получило. Каза, че каузата е United Nations. От тук нататък имаш ли някакви ангажименти, каузи, които ще подкрепиш след този конкурс? Предполагам, че ще има, да. В момента ни предстои да подпишем и договора с Мис Планета, така че ще видим какво ми предстои натам. Много ти е такава една емоционална, пък и успешна годината. Няма как да не те попитам отново, въпреки че ми гостува веднага след като се беше увенчала с короната на Мис България, този скандал, който се заформи около теб, но предполагам си била готова, или то не знам дали човек може да бъде готов, ама подготвен до някаква степен, когато влезеш в полезрението на медии и още в социалния живот, обществения. Искаха отнемане на короната ти, ама доколкото знам си още ти Мис България. Какво се случи там с този скандал, раздухване? Оказва се, че такова нещо не съществува. Хората, които ме бяха обвинили от съответното сдружение, и аз осъзнах за себе си едно нещо през тази изминала година, че славата не е за всеки, славата май не е за мен, защото аз съм много чувствителна и когато има някаква негативна вълна и негативен поток от думи към мен, това ме срива тотално. А няма защо да се случва. Особено сега също с този конкурс Мис Планета пак четох някакви много глупави неща, които много ме обиждат, защото това е повод за радост на всички, от България. Да, Марина, ма знаеш, че сме ужасно зависливи. Не харесваме красивите и успешни хора, защото като че ли не вярваме в собствената си значимост и е по-лесно да плюеш, отколкото да кажеш поздравления. Но пък аз смятам, че ти имаш основания да си горда с постиженията си. Знам, че една твоя лична кауза се е превърнала и в обществена такава. Помагаш на хора с сериозни здравословни проблеми. Знам, че майка ти е имала или все още има такъв проблем. Разкажи ми за това. Да, моята майка е на хемодиализа и нещата са доста, доста сериозни. Там чакаме трансплантация. Много неприятна тема е здравоопазването изобщо в България и как се случват нещата. Ако тръгна да споделям това, което съм виждала, какво правят с майка ми, как полагат грижи за нея, няма да ми стигне цял ден. Но аз се надявам наистина малко повече внимание да обръщат на тези хора, защото все пак здравето е номер едно и да не забравяме, че хората, които ни лекуват, също имат близки и трябва да се отнасят така, както биха се отнесли със свой близък човек.
Така е. По какъв начин помагаш и подаваш ръка на други хора с проблеми бъбречни и всякакви сериозни здравословни проблеми? На този етап съм взела участие в фирма, която се занимава с медицински туризъм. Mm-hmm. Т.е. извършват рехабилитация в санаториуми най-вече. Но другото, което правя извън хората, които страдат от някакво такова заболяване, е да се занимавам с деца, които са болни, например, от Даун. Предстои ми съвсем скоро да посетя, има едно сдружение на родители, които има деца болни от Даун във Варна. И с проекта Шарената къща в БЧК, където пък са момичета и момчета след 18, които имат образование, например, до 4-ти клас и имат нужда от обучение по български литература. Прекрасно е това. Ти предстои ти да завършиш твоето висше образование. Кога? Какво? Тази година ми е последната. Българска филология уча. Беше едно от най-хубавите неща, които са ми се случвали след класическата гимназия, разбира се, защото преподавателите, които срещнах, бяха просто уникални, стойностни и ме поздравяваха след това, което ми се случи преди една седмица. Което говори, че може би хората трябва малко да променят мисленето си за този тип начинания, които постигат жените в България. След българската филология на къде предстои да се разделиш скоро? Не знам, все още май няма дата за Мис България 2016, но ще се разделиш с короната. Мислила ли си какво? На къде? Не. На мен живота ми е много интересен, защото постоянно ме бута на някакви нови места и ми се налага да правя неща, които никога не съм правила. Така че каквото и да ми се случи, знам, че ще е най-хубавото, най-полезното. И все пак, ако трябва да избереш професия, на къде ще се насочиш? Ще е свързано ли по някакъв начин с образованието ти? Да, нещо свързано с комуникация, свързано с много хора. С деца? Дали... Може и с деца. Да. Бях прочела някъде за някаква твоя мечта, ако не се лъжа, за детска учителка? Да, детска учителка по-скоро не. Психология. Много исках да уча психология, по-скоро свързана с децата. Така. Понеже... Все пак всички сме били деца и трябва много да отделяме внимание на децата в България конкретно, за да няма по новините непрекъснато насилие срещу деца и така нататък. Снимаш ли модни ангажименти? Приемаш ли? Да, имам. Имах и преди да замина за Мис Планета. Постоянно има такива модни снимки, реклами, но на този етап малко са стопирани и заради последната ми година в университета, понеже имам практика. И не е възможно да пътувам никъде в чужбина. А ако трябва да избереш чужбина за място, където ще живееш, където ще се развиваш, където ще създадеш семейство, опция ли е за теб? Мислила ли си по този въпрос? Не съм мислила. По принцип да, бих го направила, само да е на някое топло място. И аз съм за топлите места, между другото, особено в този сезон, в който в България вече става хладно. Да. Добре, аз много ти благодаря. Пожелавам ти успехи. Видях някакво огорчение в очите ти, когато ми разказваше за това, че като че ли хората не могат да се зарадват на твоя успех, който наистина е национален успех. Но пък в крайна сметка нещо хубаво ти се случва. Сигурна съм, че и още хубави неща предстоят. Пожелавам ти успех. Благодаря много. Разделяме се с теб с кадри още веднъж от конкурса и след минутки продължаваме с рубриката Ни моят живот.